Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, днес ще гледаме Закона за контрол по прилагане на ограничителните мерки с оглед на действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украйна за четвърти път в рамките на няколко месеца. Този закон е типичният пример за ремонт на ремонта на некачественото законотворчество, на което от Има такъв народ сме свидетели, откакто управлявата и наречената сглобка. Самият непрозрачен начин, по който беше пробутана първоначалната промяна на този закон, чрез депутати, не съзнаващи какво точно им е връчено от експонати от Министерство на финансите, лиши предложението от професионална и задълбочена преценка, както за съответствие с правото на Европейския съюз, така и с точна и всестранна оценка на последиците от предложението и кой реално ще понесе тежестите на така предложените предложения. Това няма да е Путин. Наясно съм, че това, което казвам, контрастира до известна степен с постулатите на Гьобелсовата ви пропаганда за добрите сили, които се борят с злото, спират корупцията и държат проруските интереси на страна. Но, колеги, реалностите показват съвсем различна картина. Нито сте стожери на антикорупционните практики, нито защитавате евроатлантически ценности и законодателство, нито тежестите специално на този закон ще се отразят на Путин. Естествено, всички ще рефлектират отново върху българските потребители, защото руският газ ни се препродава и тази такса ще го оскъпи. Разбира се, потърпевши ще са потребителите на страните от Европейския съюз, към които транзитираме, т.е. реалният ефект е върху европейските потребители. Самият факт, че се налага такса, показва, че руският газ е евтин и се създава изкуствен механизъм за да се оскъпи и да стане неконкурентен на пазара. Не зная с какъв наивнитет разчитате страните, към които транзитираме, да не реагират по никакъв начин за действията ви. Все пак всяко действие има равно по сила противодействие и когато сеете ветрове, ще жънете бури. Вие, не Путин. А ние ще търпим негативите. Считам мотивите на президента за противоконституционно за доста резонни, а именно неясен характер на наложената такса и неприложимо написани текстове. Но да направим ретроспекция на поправките в този закон. Министърът на финансите, съзнавайки собствената си некомпетентност по отношение на заложените приходи в бюджета и абсолютната невъзможност да си ги набави, измисля гениалната идея да пълни хазната с едни над 3,5 милиарда лева на година, като повиши стойността на руския газ, който транзитира през България. От тази извисена харварска мисъл са шокирани сърбите и унгарците, защото няма как да очакват, че управлението на нашата мила родина не се съобразява с никакви законови норми или международни договорености. Парламентът одобрява енергийна вноска от 20 лева за мегаватт час върху вноса и транзита на руски газ, след като се усещате, че записвайки думата акциз в текстовете, нарушавате общата търговска политика на Европейския съюз, подменихте просто лексикалните характеристики на законодателството си и вече наричаме отявления акциз енергийна вноска. Естествено, става дума за косвен данък, който ще се плаща от крайния потребител, т.е. акциз, но трябва да ви призная, че сте царе в това да променяте наименуванията на неща и да считате, че това променя характеристиките, които ги съпътстват. На коалицията, например, по същия тертип и викаме сглобка и изведнъж пуф, вече не е коалиция. По същество се изисква от Булгартрансгаз и газоразпределителните дружества да внесат въпросната вноска от 20 лева за мегаватт час в хазната. Булгартрансгаз трябва да фактурира тези пари на Газпром. Само че това е невъзможно, защото договорите за пренос на газа вече са факт и те са дългосрочни. Газпром има договори за капацитет на входни и изходни точки. Вноските ще се събират от единственото дружество, което има лиценз за транзит на руски газ, тъй като има действащ договор с т.е. Булгартрансгаз ЕАД. Тъй като БТГ има само договор с Газпром, то дружеството ще плаща приблизително около 200 милиона всеки месец при условие, че трябва да се плаща акциз от 20 лева на мегаватт час. Ако дружеството плаща такава вноска всеки месец, то ще се доведе до фалит. Естествено, в мен се
пораждат известни съмнения, че това е именно целта дружеството да не може да си плаща месечната вноска, да изпадне в несъстоятелност, да се извади от забранителния списък за приватизация и съответно да се приватизира. Това се целеше и с скритите намерения за приватизация чрез изваждането на БТГ и ЕСО от БЕХ по плана за възстановяване и устойчивост. Решението касае вноса и транзита на руски газ. При внос по този начин се оскъпява руския газ за собствените ни нужди, цената за това начинание ще се плати от битовите потребители. Що се отнася до транзита, оскъпяваме доставките до нашите партньори и е логично да очакваме реакция от тяхна страна. Трябва да се има предвид и факта, че доста трудна ще е задачата да се установи руски произход, ако има препродаване. Тоест посредниците ще изперат, за да използвам този така модерен термин, произхода на газа и той няма да се облага. По този начин се цели руския газ, транзитиращ по Балкански поток, да се превърне в неконкурентен на пазара. Подобни решения при липса на единен европейски подход създават изкривяване на пазара и са само в наш ущърб. Ако Русия откаже да плати, какви са нашите опции за действие? Спираме газа по Турски поток. Резервираният капацитет на Странджа Малкоджар на дългосрочна база от Газпром е около 511 000 мегават часа на ден до 2039 година. Тоест газопреносният ни оператор за един месец би следвало да фалира, защото операторът няма да може да се събере парите, които вече по закон дължи. Нека да сметнем 511 000 мегават часа по 20 лева за 10, са 10 милиона 220 000 лева на ден. И това е твърдият резервиран капацитет. Газопреносният оператор ще трябва да вземе с едната ръка от Русия, за да даде на хазната и на Асен Василев. Но ако не може да си събере вземанията, защото искането е в разрез с международни договори, то ще продължи да дължи пари, защото е данъчно задължено лице. Отделно от това, в момента България купува газ през посредници, които ни продават руски газ, но твърдят, че не е руски, защото е невъзможно да покажем какъв е. Т.е. целим да оскъпим и собствения си газ. Понякога наистина се чуди в чий интерес работите. На посолството, на Русия и Путин или на българските граждани. ППДБ са ми ясни в своята невнятност по принцип. Те все още не осъзнават дори, че са крайно лява партия. Поведението на ГЕРБ обаче е изумително. Вероятно ежедневно ги оставяте да правят безумства с държавата, за да ни показвате неграмотността на партньорите си и да ги оставите сами да се унищожават. И все пак не е много политкоректно да ги оставяте да се самоубиват, като в желанието си да ударят Русия, осъкътяват цели сектори в държавата и поставят българските потребители на колене. Водейки се от тази дълбоко извратена логика, аз адмирирам предложението на Радослав Рибарски и група народни представители въпросната такса да не пада на плещите на Булгартрансгаза върху НАП. Ние от Има такъв народ ще подкрепим това изменение, от една страна, защото от месеци повтаряме, че изпитваме сериозни съмнения за нездравите амбиции на финансовия министър да фалира и приватизира БТГ, а от друга, за да можем всеки месец да му задаваме един и същи въпрос, а именно, уважаеми господин министър, НАП събрали си тези вземания или това не успява, или Асене, къде са парите? Благодаря ви.